Днес е един изключително важен ден за Алекс. Млечното зъбче, което от много дълго време се клати, но все още не е паднало, има нужда от малко помощ. Затова Алекс отива при добрия зъболекар, доктор Зори, която ще му помогне. Здравей, Алекс! Настани се удобно. Така, малко насам. Отвори широко устата. Я да видиме. Как се клати зъбчето. Фокус, зъбопус. Олеле, как блести! Но какво се случи? Една птица влетя и открадна хубавото зъбче на Алекс. Алекс, не плачи, миличък. Не плачи, има кой да ти помогне. Я вижте кой е застанал на прозореца. Това са Фели и Зъбчо. Какво се случи? Птицата открадна зъбчето на Алекс. Трябва да направим нещо. Чакай, Зъбчо, имам идея. Тук сме. Но птицата не обърна абсолютно никакво внимание на Фели и на Зъбчо и продължаваше да си играе с лъскавото зъбче, което беше откраднала. Зъбчо, имам друга идея. Абра-кадабра, зъб, салаби! Хайде, да се покатерим! Да се покатерим и Фели и Зъбчо започнаха да се катерят по конеца за зъби, който бяха опънали право към дървото на птицата. Защо открадна зъбчето на Алекс? Не се прави така. Но то блести толкова хубаво. Аз така харесвам всички блестящи неща. Но това не е оправдание, за да откраднеш зъбчето. Виж, имам нещо за теб. О, това блести много по-хубаво от зъбчето. И така, птицата взе лъскавата перличка, която й подариха Зъбчо и Фели, и тръгнаха към домът на Алекс, който вече беше се приготвил да спи, но все още не можеше да затвори очи, защото плачеше, понеже не можеше да намери своето зъбче. Аз съм Зъбчо и ти носим откраднатото зъбче изненада. Имаме и още един подарък за теб. Това е турбичка пълна всичко необходимо, така че зъбките да бъдат здрави дълги години. Благодаря ти, Фели! Благодаря ти, Зъбчо! Сега вече ще мога да се грижа добре за новите ми зъбки. Лека нощ, Алекс! Лека нощ, Алекс! И така, той заспа щастлив, защото имаше зъбче и подаръци, които можеше да ползва да се грижи дълго време за своите зъбки. А Фели и Зъбчо тръгнаха да обикалят по света и да отиват при другите дечица, които всеки ден ходят на зъболекар, редовно мият зъбките и също така заспиват щастливи. Аплодисменти за нашите актьори от ДМ. Фели, Зъбчо и доктор Зори. И също така аплодисменти за нашият Алекс. Поклон, Алекс. Хареса ли ви приказката? По-силно, хареса ли ви приказката? Има ли някой в публиката, на който му е паднало скоро зъбчето? Да! И аз япнете да видя кой му